Вижме игрите, аз съм Теодор и днеска пак е крафтинг и билдинг. Пак съм в отборната игра, но този път, ако се питате, защо тук е тъмно, пък там е светло, защото тук светлината не. Да, нека да покажа какво сме сложили в честа и колко са дълги. Искайте това, но тая мегалитка не знам защо е тук. И продължахме там, откъдето спрахме. Не знам какво да правя, но мисля да почна да търся парцета. Ишката храна остана улайното. Тук почти колко такива са. Ако ви харесва отборната игра, пишете в коментарите и се абонирайте, за да правя още отборни игри. Просто. Смятам и тук да сложа една клетка. Да, сложа тук е една врата. Като мина. Имам ли такова? Добре. И бум, шакалак. Сега да влизаме. Често казвам, не знам защо имам две кирки. Хора, този път мисля да го направя 5 минути или 6. Тук някакво толкова да правя. Хора, аз честно казвам, не знам кога се огладнява крафтинг и билдинг. Играл съм Pocket Edition, но ние няма да снимам. Аз ви обясних преди какво е. И само етап да намеря някакъв камен. Имам ли такова? Пръчки. Значи си на 4. Смятам да бъда само с един торч да ползвам. Ама сега да го сложа. Може да ви трябва само един торч до края на играта. Ако питате мене. И така обръщаме. Взимаш го и го слагаш и тук. И тук. И тук взимам. И почвам аз купа с глеща клика.
Благодаря, че без това да бъде всичко за този път. Надявам се да ви харесва. Ако така, лайкнете клипа ми и се абонирайте за мен. И бай-бай!